мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Голяма да порасне, на мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Да вървям се напред, както бяхме до сега. Да слеза напред все така, да съм Божем до моите деца и да огледам малки внучета.
Ай, шо баш тоа? Само дарла кола мехмет.
Thank you.
Thank you.
И готиански чай! Дай да напускай жала! Готията, о, извинявай! Добре! 30 лева за вас! Да са живи и здрави, да е живи и здрави момче! Дай, продължай музиката! Мам за мърни пъски, чеки, дай! Дай! Ha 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 ha!
We'll be right back.
I'm going to go to the hospital.
Ако обича кръщаника и кръщаника, го видят на сцената. Сега ще е пъзъл за тях. Thank you.
моля да останат на място. Тега ще познам пак за тях обаче Зорнакиче. Зорнакиче. В момента Сашо ще ми покажи как да живе Зорнакиче. Сашо. Thank you.
Аляна Олева, и Диана, та и Ленка. Мошко за го намангела, вода мошко. Ако намаяла. Мошко. Мошко. Най-лавия кичек на оркестъра. Окей. Да! Ти, Юнеско!